Шоколадовият мъфин е здравословен десерт с топящ се в устата вкус. Направен е изцяло от чисти биопродукти, без консерванти, подобрители или отцветители. Съставки: пълнозърнесто брашно от лимец, кокосово брашно, какао на прах, оризово биомляко, фурми, захар мусковадо, какаова паста, кашу. Консистенцията на мъфина е мека и въздушна, с хрупкава коричка отгоре и течен какао в център в средата. Поглезете сетивата си с това шоколадово изкушение.